Сагата с новото кръгово на водната палата в Пловдив продължава. По-малко от месец след изграждането му, общината вече обмисля под него да минава автомобилен подлез. Въпреки че изграждането на подлез бе един от вариантите, които според много специалисти и граждани бе най-ефективен за облегчаване на трафика, преди година администрацията прецени там да бъде поставено кръгово. Според кмета Тотев обаче намерението там да има подлез не било свързано с ефективността на кръстовището, дори нещо повече. Подлезът бил втори етап от цялостния проект за облегчаване на трафика, част от който било и колелото. Двуетапен проект. Първият етап с кръгово кръстовище, втори етап с преминаване подземно, ако има нужда. Всъщност това бе един от проектите, които бяха предложени за реализиране с цел директно преминаване по булевард Марица Юг и облегчаване на трафика по един от най-натоварените булеварди в града 6 септември. Като отделен проект бе представен и на обществено обсъждане и дори бе отхвърлен като предложение от администрацията заради високата му цена. Самият Тотев е заявявал това многократно и пред медии. Изключително скъпо съоръжение в момента да почнем да копаем. Никой не знае какво ще се случи. Първо нямаме пари, нямаме възможност, залагаме един проект, който ще бъде в годините, подпочвени води, рисков проект, много рисков. Случайно или не, обаче след недоволството на голяма част от пловдивчани срещу новото кръгово, се оказва, че подлезът бил продължение на колелото. Намерението да бъде прокаран подлез от общината са заявили и пред Съюза на офицерите, които само преди седмица заплашиха с блокиране на безумното според тях кръстовище. Споменаха за подлез. Решили са, че по-икономично ще бъде да се направи кръгово движение, обаче сега ще излезе двойно по-скъпо, защото веднъж хвърляха пари за този кръгово движение, сега ще правят подлез, това ще решавате парите, ще ги харчите, това е. Близо 1 милион от парите на данъкоплатците вече бяха платени за изграждане на колелото. Ефектът, който трябваше да има то върху трафика, сега ще се търси пък от подлез, струващ още 6 милиона лева.